Разконче учителя за компютър. Разконче за компютър. Този дата беше такива, може да разкараме. От страници, че някъде имаше. Мога да вкарам факт. Последния път ми говори за конференцията. Точно ще ми говори за шема. Той ми говори за един И за шема искам да чуя. Значи това може да говори на това, това, което ти кажа, което да говори цялата нещата от много към покоп. Ами по формати, че как да пише за структура на който се казва. В началото всъщност е било да се направи. Тук вече не знам какви се лъжа. Ема сега новия апдейт на Google, нали е точно само. Ами не е излиза като фактор, че влиза в рамк нещата, е търсене пред мобилна на мобилна. Ама става въпрос, че е ранг фактор за ранг е добре с мобилната. Нищо. Новите те управляват мога да говоря с това, как говоря да дойде да правя еки разработване. Това обаче е отказът. Практика просто разширяване на ноу-хау. Думай момичето за тебе и това не може. Едно момчето като мен учеше за някъде. Не, няма начало. Нови технологии.
Да. Имам предвид да се направи, защото знаете, повече теми малко или много не са написани през това. Това е хубаво да се преработят. Това ще говоря, имам, че това значи Защото предполагам, че ще бъде интересно, защото това вече можем да обвържем, ако говорим някакви за по-големи организации на движение, съответно може да оптимизира този да бъде една тема, която е точно за това. Скъсвам на теми, с цел максимално оптимизиране на линката. Как да е там по-ясно, там идея обаче не говоря. То в България колко не било приложение няма лук, който да инвестира в приложение на допълнителните. Защото има някакво последно това пътека за ръката, няма такъв на американското и това да е алфа. Само това една за България. Там директно ще Имате пак това за достатъчно за други. по-скоро Да. Ако не го достатъчно, колкото да проверите една допълнителна, може. Те ще го... Супер, много. Концерт, тяхната тема. Това да радим. Знаеш какво ще я много правим? Да, да. Каварна нощи. Каварна нощи, Трябва да се занимаваме с организиране на ден. Само това. Направо трябва да ги задем. Виж, да е друг сме. Ама ние... Моя. Моля? Трябва да се
панел. Да си панел логините. Или ако искаш направо да бъде на твоята машина да мине. Не. Може ли да питаме нещо? Да? Тъй като трима човека нямаме друг. Да, пътните си дойдохме, аз, едно момиче, не виждам в момента. Тримата ли да се оставим или да се внедрим в други групи? Както искате, ако искате си направите нова група, няма никакъв проблем. Както е по-удобно. Защото трябва да наваксаме с това, което вчера, пък тъй като се внедрим по-бързо можем да приключим. Добре, сега като от вас ще попитам, нали, останалите както към хора и ще го разпределим в групичките. Добре, Окей. мерси. Може. Да. Помощ. Rocket.bg. Не бе. На плано отсепане. Да, много бяха. Помощи. С чакай беше, да? Да, ясно. Сега после панел и само да е може има една мишка, пича. Мишка. Не е някакъв big deal. Ами за момента ще го направим на хората, които нямат, ако искат да работят някъде друго, не е супер. Не е проблем. Ще се движа за друг. Научу как беше? Да. Не направи бекъп на целия сайт. Бекъп бъде пробвал ли си? Трябва да потърся. Най-вероятно ще обсъдим по време на кажа двете думички. Да покажа нещо. Ще потърся. Най-вероятно има просто...
Малко по-силно за да стана Дори да не мога да коментирам, искате видяхте ми просто във Фейсбук. Дойдете ми пратите, ще го дам. Защото трябва да потърся, най-вероятно има. Христо Милен, Фейсбук напомня, Скъра, Милен, потърсете ме, дори да не мога в момента, ще ви го дам. Благодаря за въпрос. На здраве. Снима съм. Махте! Само разделенки. Цялата завърши там има нещо, което се движи. Прозорци има затвора? Да. Убих ли някого? Извинявам се. И знаеш какво обаче? Група да прави по един сайт. Групата направи един сайт. Да. Защото ако всеки трябва да купа някакви... Не мога да нямам толкова много... Не, той идеята ще дъби, ще дъби. Моля? Ще поема. Жорен? За това, за колибрито, резултат имат 50% оф. 2 дена. За обаче с коментар. Не, че може да се измисли нещо. Мога да ми.
Привет! Продължаваме напреде с практическата част. След малко ще мина през всеки един от отборите и ще ви дам данни за хостинга, където ще можете да разпълните своите проекти. Започваме с първата, всъщност той Ицо вече се е логнал в неговия си панел. Сега като премина и като ви дам данните, ще можете и вие да се логнете и оттам нататък ще започнем с това. Той ще ви обясни как се създава база данни, как се създава MySQL потребител, как се връзват нещата и след това как е възможно да си сетъпнете един WordPress и да почнете да работите с него. Във втората част Момчил ще ви покаже как да го направите същото нещо с Joomla. Минавам покрай вас, за да ви подам данните, които са ви нужни. Така, вие бяхте... Мога да сега беше минута. Значи, екоблик. Не. Значи, горе домена ще трябва да е екоблик.rocket.bg на цепане. Това ли е екоблик? Окей, екоблик ви е потребителя. Паролата ви е e-менеджер. Манагер. Жаре? Само от един лаптоп са логнат. Един лаптоп само са логнат в групичката. Или казва напред. Ние с бекката е, с 2 кей. И Enter Manager. Това е паролата. Горе както може да се екоблик с бекката, .rocket.bg на пълно взепане. Не казвам. Да, така го бяхме. Какво е написал? Извинявам се. Значи, тук е екобликър. Да. И долу е един. Да, съжалявам. Моля? Помогнеш ли малко? Да, само кажи какви са и... Вие как беше? Значи...
Да, не отиди при мен. Ентусиаст.rocket.bg на твоя степане. Да. Rocket.bg на твоя степане. Добре, начали го пак. Да, на твоя степане. Според мен, защото ще е скъпо невероятно. И проекта ще беше. Точка Рокет, Марко е колко пари става да Да, юзернейма ви е Enthusiast. Паролата ви е ETManager. Вие какъв беше проекта? Окей, значи ще логнем до тук. Няма естествено никъде. тук някой става са логи. Да. Да, това е добре. Ето. Никой не знае. Аз ще най-вероятно ще стане много. То просто по един човек да пипа, защото много хора като пипат. Тук не е как. Вие имате пане, нали? Вие нямате изобщо нищо на изчерване. И пак е лаптоп трябва да работи.
Домейна тъй като има това да Окей, готови ли сте всички? Можем да започваме? Вие най-вероятно ще използвате моята, която аз ще я направя и ще ви дам да я ползвате вие. Понеже сме по-малко, чувате ме много без микрофон, нали? Супер. Така, откъде почваме? Почваме от там, че трябва да си смъкнем въпрос на Open Source, нали така? Айде всички да влезем в wordpress.org. Айде само да ми кажете, когато са готови да караме успоредно. Когато успеете, ми кажете. Готови сте? Вие? Да. Да, да. Моля? Така ви успяхте, нали? Вие също. Добре. Готови ли сте всички? Да. Кой не е готов? Мога ли да продължа? Тук всеки... Ами... Жоро там ще помогне. Списал... Жоро ли? Може. Ползвайте, няма проблем. Отстъпвам ги. Така. Виждате ли бутона Download WordPress горе в дясно? Да. Айде да цъкнем на него. Така. След това долу има WordPress 3.7. Виждате ли го? Понеже препоръчвам, виждате какъв е интернет, само един да го направи от отбора, който ще работи, да ви смъкваме един същи файл. Микрофон.
Сега? Перфектно. Добре. Трябва да свалим WordPress. Да го направи само един, понеже този интернет ще видим Зоров. Трябва да го сваляме всички в момента. Може да стане утре. Изберете един отбор, който да го направи. Вие почти си го свалили. Браво. Аз съм си го свалил предварително. Почнахте ли да сваляте? Да. Аз съм Добре. Ти си го свалил. Да. Не сега ще сваля и Джуми. Така, един съвет в момента, когато правите нов сайт, използвайте възможно новата версия. Дори да имате някаква стара, по-добре си платите нещо, което е в момента актуално. Най-малкото за рейхаки. Да, точно така. Само да помоля, когато ви свалите подбор, да ми кажеш, да знам какво мога да продължа. Само за секунда, ако някой не се среди интернет връзката, има няколко мрежи, не се включвайте всички на Нептун, защото явно няма да издържи. Пробвайте една New Varna и има още една, която е активна. Просто се разпределете на няколко мрежи, защото едната няма да удържи всичките лаптопи. Готови? Вие сте готови. Вие го имате. Вие? Смъкнахте ли го? Тук смъкнахте ли го? Там? Готови ли сте? Там вода. Готови ли сте? Всичко окей, мога да продължам. Добре. Имаме архива, нали така? Ето го WordPress 3.7 всички. Трябва да го архивираме. Вие не можете да го свалите. Окей. Готови ли? Окей. Трябва да имаш една папка вътре направена на WordPress, нали така? Нека да я отворим и да селектираме всички файлове. И да направим един архив на файловете. Няма никакво значение как се казва архива. Това е просто да може да го намерите. Архив на файловете, понеже архивът държа една папка. Това отвориш тази папка и да вземеш файловете. Понеже, ако качим направо директно архива, сайта ни ще изгледа по следния начин. Примерно имаме някакъв домен, наклонен на тази папка WordPress и след това ще цели нашата инсталация. Затова трябва да качим направо файловете. До тук ще готови ли сме? Можем да продължим, нали така? Така. 3 минути. Вие там имате помощ, така че ще се оправите. Добре, ще изчакаме 3 минути.
Можем ли да продължим? Да. Окей. Да влезем в сипанела, това, което преди малко се логахме с него. В сипанела, това, което трябва да направим, да стигнем до менюто файлове. След това имаме файлов менеджер, V3 при мен, предполагам, че при вас е същото. Стъкам, нека да го отворим. Важно нещо, което е да бъде web корен, който е root директорията, втората отметка. Go. Сме вътре, нали така? Всички трябва да имат една папка CJBin. Това е папка, която в момента, в който си направим домена, се появява, но е желателно да изтрием. И изтриваме. Окей. Виждате ли отгоре? Това са нещата, които може да правим в тази страничка на сипанела. Това, което на нас ни трябва в момента е да прикачим файл четвъртата колонка. Качи петата, моя грешка. Окей, избираме си файла. И трябва да прекачим този файл в архив, който ние направихме. Не този, който смолихме, а този, който ние направихме. Моля? Тук ще не бавам. Много маймуни. Колко наистина да окачи. Между другото, само един човек да качва на това, не всички, до отбора само един. Ако сте съгласни на това нещо, за мен никой не дори ще е по-добре, ще спестим нето. Точно така, поне само един компютър може да работи, т.е. много могат, но желателно само един да работи с сипанела, така че си изберете един компютър в отбора, който да работи. Кажете ли начин с фантастико, понеже особено за начинащи е много по-лесно с фантастико да се направи това? Да, но не всеки може да подписва, не всеки знае това е корекс на WordPress. Окей, мога да покажем после. Не е проблем. Избрахте ли си по един човек, който ще в този сипанела? В отбора. Не го правете всички. При мен се качи при вас. Качи ли се? Тук? Тук? Така, там? Гордо. Моля? Да, ще вижда го получва нещо. Важно случайно, което забравя да ви кажа, когато правите архива, задължително трябва да бъде RAR, не .zip.
И ви казах, понеже по принцип повечето архиватори работят с RAR, много малко с ZIP. Да. CJ-Bin, една папка CJ-Bin. Ако искате да го покажа на практика какво ще стане, за да знаете. Да, може да се просто. Хора, я само погледнете архива, който качих .rar и .zip. RAR, направете го zip. Открите го наново. .zip трябва да е. Трябва да бъде .zip. Zip трябва да е. .zip. Да, няма грешка, това се върка На мен нямахме го кошче. Всеки момент ще се появи. Знаете. Да. Като нагледаш до архив, не там долу. Да видиш, ама трябваше този архив да го изтриеш преди. Сега и той ще. Това разпишите работа. Първо написам да го архивирам през сипанела, няма да мога да го сипанела не подължа рано. А по принцип? По принцип няма грамота. И това се налага понеже този път не може да бъде върна сипанела. Не може. Просто самия сет не поддържа... Не, самия сипанел, самата идея на сипанела не поддържа информацията по RAR, не поддържа информация. Оттам за проблема. Окей, всякъде готово ли? Тук видях, че е готово. Втората маса. Отзаде. Жоре, там готови ли са? Добре, тук ще бъдем да продължим. Така, нека се върнем отново в сипанела. Появили са архива вътре? Да. Окей, нека да го цъкнем само за един път. В дясно, втората колона отзад напред е разархивирай. Да. Разархивираме го в момента. В същата директора, в която се намира архива. Просто натискаме бутончето. Стигнахте ли до тук всичките? Къде съм аз?
Окей. Препоръчително е да изтрим архива. Не ни трябва повече. Засветяваме го и горе имаме изтри с хикчето. Готови ли сте? Така, отворете си нов таб и се напишете името на сайта, който ви даде Жоро. Примерно при мен е pomoc.rocket.bg. При вас беше ентусиаст, не знам ли се какво беше, просто го отворете. .rocket. Да, .rocket.bg. За инсталация. Моля? Когато ви се отвори, когато го отворите, ако ще го е правилно, трябва да се отвори това, което се отвори при мен. Да. Отворили ли съм? Да. В момента ни казва, че тръгна инсталацията, обаче има един проблем, че няма създаден конфиг файл. Това е конфиг файла, който ще конфигурира нашия сайт. И ни предлага като опция да го създадем този файл. Така че трябва да го създадем. Свикаме Create Configuration File. Следващия прозорец, който ви се появява, да, кажи. При вас какво беше? При вас беше... Как казахте в си панела си? Какъв начин? Преди Rocket Studio какво беше? Преди Rocket.bg. Какво? Да продължа. С инсталацията. Да се сменя. Кой ще реши да кажеш? Значи, вчера сайта, който организирахме автоматично направи тези неща, които правя в момента. Вчера казахте, че сайта не се използва. Сега трябва да го конфигурираш, това е сложно. Всички не са тук пред снегя. Окей. В момента това, което изкарва системата е пояснение, за да може... Окей, пора ли да продължим? Само да видим. Което се появяваше, но само да обясниш, защото това не е станата грешка. Ако някой може да направят поддомейни, т.е. да стане 1, 2, 3 точка, примерно, това, но не знам дали ги рече. Най-вероятно ще сгъби. Добре. Нека направим така. Да го направим един път с всичките, заедно. После, който искаш седна, ще го направим още веднъж пред него индивидуално. Не е никакъв проблем за мен. Така че всеки да разбере как става.
Да го направим един път за групите и после с всеки ниво, на който иска обаждаме се, отивам при него и го обяснявам. Окей? Сега само да продължим, да кажем общите неща, които са. Системата е така направена, че ни казва, да зададеш файла, който ти трябва, config.php, трябва да имаш следните неща. Име на база данни, име на потребител, за база данни, парола, database host и префикс. Така, тези неща ги нямаме в момента, нали? Трябва да ги създадем. Това нещо се става в C-панела. Така. Виждате ли къде пише база данни при мен, като меню? Отидете и там ви. Също. Вие там ли сте? Тук има два начина да станеш и покажа кой е по-мързелички, понеже съм мързелика човек. И по-малко вероятно за грешка. Отиваме в MySQL помощник. Нали така? Там сме. Всички ли сте тука? Къде са ръцете? Окей, нека да продължим. Трябва, от тук може да се зададем име на новата база данни. Препоръчваме за тестовата цел да бъде същата, която е като нашия домен. Примерно, ще вземем при мен помощник, при вас е съответния бранд. Окей. Даваме следващата стъпка. Така, сега трябва да се създадем потребител. Желателно е за тази цел да бъде пак нещо подобно, което ще го запомним. Същото. Така. Добре. Окей. Следващото нещо, което трябва да зададем е парола. Парола, която самия потребител да може да работи с базата данни. Това е идеята на това нещо. Нещо, което ви препоръчвам, понеже ако работя с WordPress, много малко вероятно тази парола да ви потрябва на друго място, да използвате автоматично генерирана парола. Вероятността за хак е много малка. Готови ли сте? Но предварително се запишете някъде, защото ако я забравите, ще стане кофти. Понеже това нещо да се го спомниш е... Моля? Да се генерира нов код и... Ако се забрави паролата, начин за възстановяване няма? Можеш, но трябва да се роди страшно много. Можеш. Но просто не ти трябва. Готови ли сте? Съжалявам. Задължително отметката, че сме копирали паролата е задължителна. И даваме и на бутона и използвай паролата. Всичко е перфектно. Калиди, три тикчета, добре. И вече трябва да създадем фактически потребителя. Така. Който продавец тук ни пита следното нещо. Какви права искаме да дадем на потребителя да може да прави база, да работи с тази база данни? Това, което се нуждае WordPress е потребителя да има всички права да работи с базата данни. Така че отгоре натискаме бутончето всички права или привилегии, както на български. Я да видя докъде се нахти. Перфектно. Да, вижте, да ще почне готово. Перфектно. Там всички сме готови, може да продължим, нали така? Бутона следващата стъпка отдолу.
И това работа с създаването на самия сайт е готово. С самите бази данни потребител. Окей, какво правим тук нататък? Добре, не може ли да си добавим потребител още потребители, да могат те да си... Не, само един потребител, който да работи. Няма нищо общо този потребител, няма нищо общо потребители, които говорят по време на лекция. Те са в самата система. Тук ви трябва една база данни с един потребител. Окей, нека се върнем до това нещо. Долу има един бутон Let's Go. Не. Това е потребителя, който ще работи с базата данни. Това е нужно на системата. Системата управлява този потребител. Той трябва да бъде създаден. Самия WordPress трябва да му бъде казан, това е потребител. Той ще работи с тази база данни. Нищо общо с потребителите, които са на WordPress сайта. Това е потребител, който използва самия WordPress. За да може да работи и да пише в базата данни. База данни учили сте или в университета? Чувала си, лошо чувала. Да знам по какъв начин ще го обясня, защото ако не знаеш как работят базите данни, много трудно ще го обясня, така че ми кажи какво знаеш, да ще го обясня. Почти нищо. Добре, обясня. Значи, представи си една таблица, където имаш име на потребител, паролата му и други някакви. И какъв е? И от това следват три колонки. За потребител, парола, какъв е. И това представлява базата данни. От тук вече почва. Ти, Иван, Пенка, техните пароли. Да, точно. И какви са в иерархията? Едитор ли са, администратори ще бъдат или обикновено потребител. Нещо, това е базата данни. Сега създавахме база данни, която самия WordPress ще гледа в нея. И още взето, който се регистрира в WordPress, ще отида в тази база данни. А потребителя е нещо, което пише в тази база данни. Да. Аз използвам системата, казвам на системата, направи тази страница. Системата взема моята информация, управлява по някакъв начин, трансформира и казвам този потребител, който аз съм създал, запиши това нещо в тази база данни. Идеята е аз да не владея езика на писане на базата данни, защото там самия MySQL, да се направим какво искам да изглежда, да окажа на системата, тя да го проверя на този потребител и той да запише на базата данни. Оттам до леснотията, че не трябва ти да знаеш по какъв начин да дадеш информацията на базата данни. Става като един робот. Да, примерно като робот, който изпълня това, което аз му кажа от външната страна. Така по-ясно ли? Моля? Така. Продължаваме. Всички стигнете ли от тук? Готови ли сте с това? Това, което аз направих, понеже не си бях записал паролата, бях настроил само в Ctrl-C и се записах паролата. Отсетил да направите по същия начин, да не я загубя. Тук трябва да вкарам имената на потребителя и на базата данни, която ще използваме, която тук що направихме. Само че къде беше, примерно, ето ги. Записахте ли ги? Всички? Тя работи. Не, тук ще се идеята на едно място на един компютър да се прави с години. Ако има желание, да, ако има желание, почне да запаси книги на слово. Там май сте готови, като гледам.